Здравейте всички, аз съм Венцо и ще играм това. Spirit Breaker. Но разбира се, не показвам видео. Това е. Така почва се с планите първо. Juggernaut. Spirit Breaker. Уникално карта. Играем с Juggernaut. Но съм Spirit Breaker. Prepare for battle. I have the scent. Мисля да ходя топ. За първите ли игра толкова. Yes. Въобще не знам какво е правилно. Look there. Faces voices time breaker. Time stopper. 30 seconds to battle. Don't say. Enemy to evil session stop. Така. Ще го гърна. Бам. И лайфстил или... Да, потребители от YouTube, аз съм Венцо, играме Кептън Смус, много як тим. След шифил не яре. Така, умирай лайфстил, умирай. И кой друг да банна, кай не? Ако някой няма да взима Darkseer, от нашия друг банва и Darkseer. Аз ще има Darkseer. И Undying мога да го... Те са с first pick, май, нали? Те са first pick. Да. Не, са бан, ти сме. First ban, те са first pick. Ние ли сме Не виж са пиши, на техи пише select ban са. То нямаше ли... То Те са баба, някакви... Те са някакви Добре, герой, така че не се смейте. Не, да иначе... Тако, само мисля, че ще бана по изпит. Стоп, ама се Са банва и да, аз ще игра Darkseer, така че... Или имаме first pick? Май те имат first pick, ама не съм сигурен. не Нали ние имаме почакваме? first Нека pick. предположим, че ние имаме first pick. Ще вземем Darkseer. Не, Да банна... Undying ban. Не. как не? Кипър, Кипър. Така бе, така. Знам, да. Лъто, una кота, лъто. То не може Ние никакъв сме смисъл. first Не го pick. гледам. Трябваше да баннем Phantom Master, ама. Нито Магнус, Верно, Phantom Lancera. Да не го играе Вики, нали? Хайде го взем ние. нито Магнус Ти ще играеш Phantom Lancer, бе. И Магнус трябваше да банна с това. Ако вземем Лондруид и... При Лондруид и Phantom Lancer и Split Push, просто няма как да ни бият. Аре, тако, да пикнем Phantom Lancer, Вики Phantom Lancer. Не, Вики няма да е Phantom Master, не. Не, втора игра с Phantom Lancer, не. Добре ли бе да го играе? 5 seconds remaining. Инвокър. Не, той Инвокър не е добър за такива. Не. Ако вземате Enigma ще... Аре, бе, ти си загубиха времето в коха. Да. Аз ти казах, че го Да, бе, Магни. Имаме first pick, да взема Darkseer. Да, Darkseer пик. И Soul на Raidera. 100 дай. Darkseer Ама Darkseer не е чак толкова добър, бе, има по-добри герои. Кой друг ще е Soul Raid според тебе? Сега ще ти кажа. По-добър герой от Darkseer. Сега само в Darkseer. Кажи ми само, герой съм Soul Lane и да не е Darkseer. Аре, пиквай Darkseer. Пиквай го. Чакай, 10 seconds remaining. Аре, пиквай го, бе. чакай малко, бе. Ти сега ще ми Кой ще е пикне... Soul Lane? Пок ще ми пикне, Тинкър ще ми... Те малко, кой ще е Soul Lane? Стой, взимай Darkseer. Той ли ще е Soul Lane? Да. Само следващите два пика трябва... Това са... И много сте зле. Край. GG. Еле, Джиро ли взех? Иди с лелата, шо. Сега махаме само Не, support. Phantom Master дай да бана едно котело. Нали знаете, че Phantom Lancer няма каунтър в момента. Еми, да, горе долу. Банали са Магнус, трябва някой с Клиф. Така че най-вероятно тайни да взема. Не, никакъв случай свет. Как никакъв...
Как никакъв Как случай? тайни, бе? Тайни, виж Искаш са. ти си играе един с Феникс, това е. На Тайни кери, бе! Тайни кери! Слушай, Ти ако го играе. пикнеш тайни, Кери! 10 seconds слушай, remaining. ако... Аганим, взимаме Аганим. Не, бе, не го взимай, това ще е супер голяма грешка. Ще Знаеш видиш. какво ще е да вземе един ръчейка срещу Кой да това? взема? А? Ръчейкър струва. Reserve time. Не, Да, бе, това се ръчейка не струва. чекъра ще е добре. Ръчейкър по принцип е тъп. Ти му къси си, бе, господи. Меле Да са. прави, Меле да са. направи 50 минути, Бързо ти да гледам. там само това е. Свършва ли бонус тайма? Бонус тайма ли свършва? Аз знаеш какво ще игра? Аз знаеш какво ще игра? Темпър, сега познах ли? Не, да. Reserve time. Защо? Та ще паднем сигурно. Не. Да. Да, Вики, падаме. какво ще... Не. Сега да взема някой, кажете... Ще ни свърши по-бързо. Искаш и Войт. Добре, аз Не, взимай. не. Е, как ще е войда на хардлейнката? Аз съм соло, бе. Ти си соло хардлейн, бе. Еми, ще правим трайлейн горе с кои герой? Кажи ми един герой, дето е кантър и на Phantom Master, и на Джиро. Ама няма Не, време. това трябва да си го измислиме по-рано, защото нямам никакво време. По-бързо. Джигърнат. Джугърнаут. Това ще е Не, добре. Аз ще Как си- ще чигърнат, бе, чуваш се. искаш Медуза. Един тинкър. Не. Аре Медуза. Аре, Един тинкър да се прави, това е. Аре Медуза. Хора, бе, моля ви. Не, той има мана бърн. Имаме 10 секунди само да кажа. Стане. Взимам Войт. Добре. Сега бързо избираме кой да играем. Бързо сега се избира. Не гледайте какво взимам. Любе, ти Сан Кинг. Не ми си играе.Ърчейкър му вземи,Ърчейкър. Виж така ти на... Меле сапорт и е адски тъп просто. Еми, гледай са, с Phantom Виж Master... са, на Ръчейкъра му трябва Блинк Дагер. А си Phantom Master, гирокоптер, ние няма ги сварим. Батрайдер. Не. Не, аз няма игра по края. Който го играе. Не, тия пет. Какво е това Dragon Knight са? Три керита, what the fuck. Ако освен да пикна... Не, Рубик няма да има смисъл. Уивър. Не. Е, кой ще го играе Уивера? Виж сега, вече сме за такова. Остен На мани, дай Венцо сега трябва да му вземе и на него на кои. Queen of Pain. Венцо ще играе сапорт. Вземе един кохворк. Чей да банваме сега. Банвам сапорт. Да. Банвам Джакиро. Представяме да си измислиме какво ще вземе. Сега това не е времето да измислиме кой Там, какво ще играе. Тия нямат и мид герой. Не, мида ще е гирото. А, Гирокоптера. Бе, ние какво ще играем, бе? Измисли сега какво ще играем, няма никакво време, човек. Не знам, кажи какво ще играе. Не знам, един клок. И аз сега мислих, че ще кажеш, ама не. И аз мислих, тие бамват тия спортовете, баците. Лешрак да банна ли или да го взем? Не, ще го банна, Лешрак, кой ще играе Лешрак? Не мога падна Лешрак. Ще банна Никс Асасин. Да, бази. Така, никс. Radiant team ban. Един хубав бан. Виж сега, слушай сега, трябва да пикнеме... Урс. Не, трябва да пикнем някой друг. Трябва да съм солен и вие се разберете. Трябва някой устойчив такъв, по-устойчив Танк. защото тия ще ни смажат, разбираш. Ами,Ърчейкър ще е добра идея според Един мен. тайт хънтър. Един тайт хънтър ще е хубав. Да, дай Тайхънтър, верно. Ама, не, абсурд Тайт Хънтър, ставаме 4 мелета. Инче, верно. Ние вече сме 3 мелета. пиквайте са рейндж гера. Там ми вземете Queen of Pain и това е. Да, Не, иначе не първо искам, вземете ама Queen of енигмата Pain. няма да ни Queen трябва. of Pain. Вижте, 10 seconds вземете remaining. Queen of Pain, защото ще изчиства илюзиите така на... Да. Бате, ти добре ли си? Аре, вземи ми Queen of Pain, бе, бате. Ще играе един пук. Гошко, вземи на мен пук. Това е. Пиквай му Queen of Pain. Кой да А, банна? Не знам, аз ще взема. Ти добре ли Тайкан. Те имат 100 стъна и мана бърн. Дайнг. Нема, добре, Дайнк е добър бърн. Аз ще играя пук. Мана Бърн, бе, къде Мана Бърн? Пък Къде? и Queen of Pain пикваш са. Radiant team. Шов пен. Бър, ама не е добър съпорт, защото ми трябват левали. Добре, вземи пук. Вижте. Еле, Уарлок. Уарлока, верно. Уарлок е адски добър срещу Phantom Master. Да. Той отне пусне си тия чейновете или какво са там. Да, и също има много кръв. Ми трябваше да го измисля това по-рано, защото аз не съм го играл. Нищо обясни как Аре, ще го това лесен, играеш. това лесен, Да. това лесен. Много лесен герой. Виж, сега трябва да знаеш, че слоа не се дига И изобщо. да, кой ще ги събере за от нас като хората? Аз ще ги събера, имам... Кой? Имаме и Вики и Дарксиер. На мене ми пикнете писам. Queen of Не Pain. знам, ако сега няма да съм виновен аз, така че... Пиквам Уарлок. Добре, и на мене ми Виж сега. пикнете после Queen of Видео. Pain да не съм някакъв escape hero, защото... Team pick.
Ма, Queen of Pain не струва същия герой, имат Dragon Knight, Stone, имат Mana Burn. Нищо не става просто. How about Сложиш магиите, после... Тия герои трябва да вземе снайпер. О, не, дизейбл. Знаеш, че трябва да го бан на това. Дизейбл. Аз мислех да го пикна. Warlock-а, тия няма пикнаха просто. Пикни му на Венцо. Не знам какво да му пикнеш, бате. Ето кажи един саппорт, дет мога да играш. Сапорт, де мога да играя. Да. Никой. Никой. Или един девар. Да, също ти герои. Той кери. Знаеш кой ще ги направи тия, като няма ти. Кажете някой... Аре, нема време, Абе, нема. вземи ми Queen of Pain Escape Hero, бе, бате. Чакай, това няма ти взема Queen of Pain, ще игра. Свардар. Разор. Класик самоубийство, не, раззор. Един свардар. Имаме Да, 10 секунди. да, Имаме 10. Seconds remaining. да, да искате ли? Не, просто ми пикни Queen of Pain. 5 seconds remaining. Само ако падам заради теб, по-че има играш. Защото Queen of Pain срещу тия герои, че е самоубийство. Не, че знаеш, ако ги вики ги фана и аз ги ултна и той И умират, да. И умират. Слушай, Ама няма да Там стане. няма да стигнем, защото те ще ни сплит-пушват до края на играта. Дай, така е. Виж кои герои са. Първо не беше хубаво Queen of Pain. Ма нямаше никакво време, така че... да, трябваше да си го измислим още от началото Ще ми на... така винаги става. Главно идеята ми беше, идеята беше да ги пикваме така по един да ги вземаме и да ги бутнем в началото на играта. Само че сега няма как да стане, защото имат 3 керита. И Shadow да има. Макар че нямат добър дефенс, нямат абсолютно никакви каунтер магии. Освен флаккана на Дюркоптера. О, Може да играе една кунка. Ма няма как ще стане. Сега отивате на Трайлейн, Вики, Вики Любе и аз. и Венцо, ама нещо, това е адски тъп Трайлейн. Да, Много тъп тренер. Трябваше да има една кунка добър или ги слагам. Ма, ако не беше Queen of Pain, ще Трайлейн да кърти, ама аз вземи. Ами кунката, защо не го избра? Кунката. Защото кунката е меле, а меле герой изобщо... Сайленсър не. Само. Не. Само се Да. Тия герои срещу тия Да, герои иначе не не ни ни трябва. трябваше Сайленсър. Ако Венцо може да играе Чен или Чатрис, Чен ти пъти ще да е супер яко. Чен също тия герой ще е супер яко, да. Пъти Чен, това е адски убийствено коло просто. Да. Да, нали ви гледах като играхте Гривалинг, Василев и ти само 2 часа да пикнете. Не е в такъв смисъл, говоря ти, че просто и двамата си яко добри ганкари. Чен, ако е добър, Чен, бате. Сега не знам кой ще ме мит. Предполагам Гирокоптера, който аз би трябвало да го смажа. Макар че ще отнесе яко харас. Значи, слушай сега, Вики, ти няма си купуваш Regeneration, чули? Да. Венцо ще ти купи Regeneration, Любе ще вземе куриер и очи. Венцо Виж, къде ми ти вземат тази хънтър? Защо не го взех Да, ти? дай, че това... меле, защото е меле. И шо като ме е бе, пак ще така ни бият батареи. Сега ще ни размажат и усещам го. Те ще Рубик да вземе. Не имаш как да го предскажем това. Айде, просто сега, купуйте Regeneration. Бошка, аз сега какво да вземем? Бектрек ли да вземем или? Какво да взема? Аз не взимам копира. Дигаш първа. Добре, Аз какво първо. да взема? Аз дигам първо втора, Ще купи му Regeneration на... Йо, аз дигам първо Дай ми втора, да вземи едно танго или нещо такова ми вземи. Вземи му танго и бутилка и му дай. Йо, аз Дай дигам ми първа, дай ми. О, господи. Не взимай очи. Добре. Любе, не Аз взимай какво очи. са, господи. Защо ги продаде, бе? Добре, няма значение. Така, Regeneration. Стой, вземи си очи. Аз Вземи си какво очи. си взема са на мене? Вземи си стартинкайте. Ти си вземи 3 тангота. Внимавайте са. а, Слушайте. Две. Аз купи едни сентри лордове. Да. Нямаш пари, нищо. Аз си купи 2 еран бранча. Не, ще взема кларитите. 30 seconds. Защо? Какво са? Не класицата, бе, танго, не бе. класицата. Къде по дяволите на света сте видели 9 танго? Еми, така ми казахте. Кърти. 9 тангота кърти, добре си. Никъде. Никъде, фак. Аре, слагам орда. Отивай сега там. Първо дигаш, защо си дигнал блинка, Защо да не бе? ме вземат в началото да ми викат, има 5. Любе, Любе, Сейф лейн с Warlock и такова, трети дагер на първи лев да могат да... Сега, Любе, нека на втори, на четвърти лево вече почне да ги спамиш с фейтъл бум. Има... Йо, пета ни на хубаво, той иска да ни Земя, стой, Земя. Пусни си, айде Земя, Земя. Внимайте сега, то ще се опита нещо да направи. И опита да ни пълне криповете.
късно каза. Forward. Ай, сега ще внимавам. Кепта Мобиус. Хеликоптера. Блок. Oh, yes. Добре, аз съм. Иначе беше хубаво да се да направим Оставите ми киса криповете на партия, никакви крипове, Венчо. Фантом Мастер Не ботва. удрите крипове. Не ги удрите просто. Oh, Не ги удрите. Не ги удрите. Не ги удрите. Това динай. И тия са агресив трайленци. Attack. Внимайте сега, защото горе е много. Стоевците сол трябва да го смаш това. Да, знам. Разбираш, просто трябва да го срутиш. Никакъв фан да Криповете. Просто не пари крипо. То Тайсън трябва бати, яки тия тим има. Иначе верно. Oh, yes. Аре, идвате тук, Аз хера. се радвам. Койно бе, бате. Гледай, Любе, къде е? Does this hurt? Какво искаш бе, бате? Муквай малко. Добре, ти да дигиш Ай левото. ти си там. As Виж му I кръвницата. После да Пребах кажете, че не му се справям, детанко. пред това ще е престъпление. Ти му пребах тангото, will. така Here, че... here. Вижте то на колко... Аз знам, че ти ще се справиш добре, въпросът е горе, че ще фейлват. Quickly now. Ама ти си сол също, кой беше също Фантом Лансер? Да, ами той трябва да го спука. Той трябва да го смачка, да го изяде. Оставите ми кривите, не ги удрите изобщо, да навит само. Ами аз имам по-малко, така не ме. Уби ми шилда, бе. Гадна. Са веднага ми трябва Вето! да... Удрял крипа от динай. Драго, удри го. Да, го динай. Да, ти го удари, ще да го взема аз, ама както и да е люби си се. Ще да го... Пазете ме! Пазете ме! Що да кажа? Любен, това беше просто много... Има ви ще не помогнахте, бе, двама сте, убий го с пътница. Мале, Любе, не спомням пак. Аре, напред. Oh, yes. Не им скачите, не им скачите. Аз ще дръпна крипа. Ма ако беше тук, ще може да ги вземе. Ама как... Та да ви спука крипа. Queen Така че... moves. Не удари. Аз ще ви казвам, ако има със. Ама не ми се верва да има никого. A royal path. Браво. Аз се справям добре, защото той е на една пета кръв. Аз не се справям добре, защото има хора, но... Не справям, не справям. Oh, yes. Ела тука, бе, ела, бе. Не стърната. A path to pain. Любе, пувай. Това правя. Scream. Добре. Не, първо трябваше да ги стакнеш и после да ги пунеш. Мит, май, тръгна, не. Отида за... Идва долу, here. идва за руната. Отида за... Ако мога да го... Не. Тя ще... Долу, As I а, will. само ми кажи дали идва долу. Внимай. Имаш и сърч, нали? Венцо, и си там, бе. A path. Беги. И си направи соуринг. Да, бе, знам това права. Oh, yes. Виж, един ганг. Пасих един ганг, идва при Yes. теб, знаеш. Ма, бе, Да, с хейсте. Толкова на пълна кръв вече. Аз съм Взем си- мис, да знаете. Forward. Трима тука, Нимис! Аз съм мис, бе. Уоу. A royal path. Ма, напишете го в чата, аз вътре не виждам. Аз съм го в чата. Дай, че написал. Не сте го... Аре, аре, обути, да мутаме. Оставете ми куриера, моля ви. Трябва ми спешно. Аре, убийте го сега горе. Мисля, вие... Гледай го, Венцо, бак. Си кулата, нещо хараса, сала. Сено. Трима сте горе, също не мога да вземете. Браво. Как един бе за 2 секунди? Все още един. Пъти, да не го биеш пъти. Още ги няма, само така. Сега сигурно ще дойдат при мен. What the fuck? Your Fucking да, fucking паси си. Аз тръпнах някакъв invisible. Бегай, Бела, бегай! Ще се Верно ли? опитам да- Не имаш мисля ти. Любе, ела да го харасам, да сам, за такова. С Фантом Лансер, с. Мошка, внимай. train. Каква беше тази кука тук, що да... Ре, Middle tower. Добре, човек, що искаш сега? Те ще ми дойдат. Дръпне се по-назад. Венцо, ела тук само да ги виждаш дали ще дойдат те тука. Аре, убийте го, бе, бате! Не там чак. Е тук по-отгоре. Аз. Yes. Идва, дойдех си.
Внимайте горе сега, внимайте горе. Внимайте горе, ако тръгнат агресивно, внимайте. Нема се бият. ние ги спукахме. Аз си бих едно комбо. Ако агресивно бегате. Yes. Спукахме ги иначе миналия път. В миналата двама бегаха на по 100. По положение, че един от тях. Да, един Вижте фантома. Еми аз ви казах да внимавате. Май. Казах ли ви? Казах ви. Спукват ли ви? Кога случай? Спукват ли? Аз им казах, внимайте те, спокойно, тук ги спукваме, няма проблем, не ги такива. Now. Аз нищо не съм казал за това. И тук дойдеха, аз какво направя? То беше so fucking obvious. I love a struggle. Какво ще кажете, че аз съм прецакал играта? Ела тук, бе. Ела ми. Какво ще кажем, бе? Търпи някой просто. Че сигурно... Аре, вече му повие. Толкова му. Добре. Гледай колко са гадни, а? Айде, Вики, Вики. Просто трябва да банем. Вземете го! Да, банари! Вземете го това, бе! Венцо, сто. Венцо, не бегай. Първо, Вики. Yes. Немате ли ут? Сега трябва тук и поне и двамата ги вземете. Поне единия го вземете, де. Ами ти ще умираш 100%. Това сторът няма да умре. Ще умре. Сега ще умрат бандовете. Браво. Вече има си пул. Стой, файл би го дал. А? Може да купиш да. Права Hunt of Midas. Не е чак толкова лесно. Тя ще си взема смока да си Да. шишите. Но май нямат ворд да ти кажа. A path. Аз ще дойда на втора кола, спокойно. Ама ти не идвай сега. Какво? Абе, като съм близо до Крип, разкрива ли ме, не, нали? Мисинг. Не. Ама внимавай са, внимавай. Казвам ви мис да не кажете после ти пак не съм Да, казал. че по положение, че любе винаги. Forward. И- О, това ме удари. Супер. Your middle tower is under attack. Важно е, че ги спукахме. Your middle tower is Аре, under Че да. има дайер, скрини, 5 анонсера. Това е иллюзия. Тук аз само така съм и... А сега Лузия, събирам за телепорт. Любе, стой там. Събираме Аз за си... телепорт една секунда, чакайте ме. Сега ще и чисти Крипа. Дайер скин. Яке тъмната. кефи ме мене яко. Вики, лас хитваш ли ти? Мене този Да. скин ме кефи яко. Малко съм назад, да, ама както и да е. Аз се опитам да пълна, ако не ме пребият. Колко аз хита си? 30. Само. Аз съм повече. Да не ме пребият тук, аз си лас. Стоев ти колко си? Стоев напри си. Имаш ли? 35. Гей, аз му правя навичката. Бела, това е... Какво каза, това е Стига си иллюзия. взимал ти най-овете после. here. Shadow Demon, wow. Стоев тапанар. Имаш ли... Нямаш Shadow това. Demon. Какво бе? Ти да знаеш. Сега ще умра. Ти Сега ще ще умра. тук и да блокваш Крипа, за да го изчистим Крипа. Утни ги. Да бутаме. Както казах, бутаме. Това е новата ще маза. Ще умре от чипа на тази ракетка! Да, умрех от ракетката. Там. Мъртъв. Бе, как ти умире? Той как ще има хейст руна, бе? Стоев. Горе направо ни спукват. Венците. Венцо, как... Защо Ще ме беше там? фанаха в такова. Не, че аз съм искал да стоя там. Ама, The pain train. бъдата пусана. Не, аз по желание си отидох да ме спука. A path to Аз съм peace. Аз съм шести лев, що да кажа. Играят като хората, аз отивам да плувам и ме фащат 5 човека, половин час ме бият, но няма Аре, още. очи да сложите. Да, и Еми да си, но Изобщо не си гледат работата. аз нямам никакви пари вече, ето. Имаш за очи, имаш. И мен е фокусват само. Вече си купил пълната Аз двата. набрих киловете в началото. Ooh, royalty. Ама трябва да вземеш сортове. Ти си сапорт. Играеш супорт. А не гангват така тъпо. Аре са, отивайте ромвайте. Единият да ходи да ромва. Венцо ходи ромвай. Я така. Моля, сега ще ги спукам, ако са тук всичките. Чести така. A royal path. Опа. Гледай какво има. Добре, Oh, Добре, ви трябва да си нямат очи там. Верно ли си? Верно Така ли си? Няма очи. Това... И това на баща е Да бей. му се мети. Да, гей го, бе, това ти. казвайте не, казвайте СС. Искате си ме. Хеликоптера го нема, така че. Добре, ще внимавам.
Oh, yes. Ако не го Ако вземете... беше тук, Венцо може да го вземе, да, ама... Нека за... Дашто беше често тука. Вие помислите малко, не чекайте само заповеди да ви дадат. Не. Нещо от ще кажа, че аз съм пръскал град. Forward. Добре, нищо няма, кажем ти мисли. Не. То на Кингс. Имаш... Да, взел инвиз руна, затова трябва Words, затова трябва Words. Преди ми беше цел Ами хейстън. гейм на мапа. Сложи Words, нямам пари. Венцо, Любе, идвай тука. Имаш ултимат. Аз така ще го видя, Да, че имам ултимата. идва с инвиз към мене. Те са имат очи, имат всичко са. Венцо, аре, Венцо! Аре, само искам Не да бегай го оттам, скочи, не да бегай го оттам. събликнеш и да му скочи да му първа. С това, с лола, нали? И Любе да го... Аре! A path. Золни го! Любе, ако беше тук, сега ще да Еми първа. бавен съм! Вие ще скачате. Да, сено. Стана Стана много много зле. Your Вие да гледате съм, не е Любеш, он е тук, Любе, Глед- т.е. Гошка, ако те удари, веднага такова пускай. Рот. Я ги идва на тука Чирото. Сам. Гоше, бегай, Гоше. a royal path. Ти пусна ли сърче? Не. Шума. Та ще е яко трудна игра. Тя Не, вече няма да ги пиеме. Тая игра вече е загубена. Quickly. горе-долу. Early game. Чакайте сега, не ползвайте, това е... Да. Това е вече. Ема, Вики, очаквах ми да с теб, но не. Какво? Вик, ти Майдас ли ще правиш? Давай. Не си направил Майдас. Вау. По-добре да фармиш, предполагам. Или? Мит. Пак, Ето, разбирам. дай ми очите на мен. Сложи Защо ми ги в ти дадох? инвентар. Телефон. Не ми трябва. Бегай, дабл демидж. Дай ги, бе. Аре, малко го отнем ли, бе? Forward. Защо така правите са? Между другото, пак няма очи. То ти остана, защото няма очи. И чак сега ги взехме. И предишния кил са. Сложи на очи. Предишния кил също стана заради, защото няма Oh, очи. yes. То учи, Аз беше... нямам килове. Докато Това да движим заедно, ти имаш сърч. ето ги, бегай. Няма да бегаме, няма. Ух ти го, Гошка и My crown. Сърчи ме! Сърч! Disruption. Сърч! Не ме бей! The pain train. Това си ракетата. Не. Стой в биг латка, поне да има. Вземи го, Вики! Идвам, Вики, имаш ли лут? Аре бе, Нубар! Pain. Взимаш ги са, взимаш ги да двамата. Мале. Не мога ги взема. Ти взимай ги. А между другото, Фантом Ласера, макар и с това да го... Типа на къде тръгнава, човек. Имаш една секунда, давай. Out of mana. Гледай, Ето, това Дагер, Венцо. I'm under Браво. attack. Убий го, бе! Не! Мирай с него, бате! I'm under attack. И с тия сте ми пяли руните, не ми пейте руните. Тъпия блинкна, ти знако. Казвам, че бех мате. Руните. Гошка, стой там да вземеш Не руната. идва ни долу. После печели иллюзия това май. Не. Вече иллюзия, иначе приемеш. Венцо мит. Мити да ху. Аз просто го спуквам. Вики, удрай крипа, не удрай крипа, бе! Тапак. Аре, да бутна колата или... My Да. voice А. returns. Ай, добре, ти има. Чакай, има на тука. Защо не взеш ти имате да Ладно речем? ти, бе. Path. Спреми интернета за една секунда. баш. Това взе, не ми трябваше. Forward. Пушия Ето! Мидас. Добре, Here. стой. Чакай, стой. Стой, защо не Кой мислиш, има? бе? Oh, yes. Айде, бе, Венцо! Блинк! Познавам Първо се, си не първа. може! Далече! Си я пуснал. Ама може веднага като се... Да. Ами, GG просто. Вместо сега да иде някой да му хилпне. Маро, бегай, Маро. Можеш ли избегаш? Не. Ще умре.
Аз да скачам Не, ли? бегай. Не натам, бе! Пуснал ти ракета! Тъпото. Еми, къде? Еми, като ми е пуснал ракета и Натам, нямаше никаква логика да ходиш натам. писваше и да умра. Пастената. Тайтхънтъра пак остана на... Тапаци! Тайтхънтър е на 5 кръв! Гледай колко се... Маха колко сте слаби... Forward. Мале колко сте слаби, наистина. Долу. Swiftly. Аре, защото тук ако минаш ще умреш, затова трябва да дойдат някой. Тия пътем, че какви ми имат вече. Той е Маяша. Нашето мейн кери въобще не бъдеш. Имам бе. Кога ви отмах? Catacombs. This fight is over. Стой в сърджи, ме. Сърч. Да не съм с тебе, да знаеш. Да, знам, че сме. Не. Добре, то... Кой им стана тия, бе? О, гъба. Сега ще умра иначе. Не, то няма мана за още едно, така че няма да умра. Ако искаш, това май е истинския. То първия къде е отлел. Да, знам кой е слизкия. То дето е най-много. Да. Според мен е, ама ще хукнеш крипа. Знаеш какво е кофти? Какво е хубаво, че Dragon Knight няма нищо. Тръгни налево. Нищо няма, нищо. На тука, към горичката. Да хукнеш мене. Налево. Нема хук на тебе, ще хук на това. Искаш да кажеш напред, така по пътека. Налево, бе, налево. Така ще продължава, така да. Да, еми това го... Ама се сържи. Първо се сърч. Сърч и тръгваш. Аре. Ползвайте. Сърч и тръгваш. Това трябва да е много хубав хук. Ей! Окей. Браво, бе, Бела. Айде. Това е много трудно. Тайтхънтър идва. Нищо да е от тук, да защо бегаш там? Еми, защото съм на малко кръв. Си на малко. Сърч. Аутофренч. Бегай. Вау. Да, да. Това са порта са това. Еле, и аз съм дед. Ето за това не исках да идвам. Spree double kill. Ма виж тия нашите ми. Трима човека. Да, ние сме ти видони, че ти скачат на всички. Трима човека, един лейн фарм. Пате, ние сме ти видони сега, да не си скачава на всички, това е. Ма защо? Добре, защо фармиш мица? Казала ли си на някой да дойде? Не, какво? Дигам левел. Динай Казала ли ма си някой да колата дойде? долу. Нищо не си казал. Да, динайна ли Аз си колата долу? кажа, да дойдете. Аз трябва да идва. Денайния. Да играем. Pain builds character. Идва джирокоптера, бегай. Любе. Предупредихте. Какво да не кажеш нещо? Нищо няма да кажа. Купи сад некъде или няма смисъл. Аз и да тръгна, бе, бегам пак, че да живея. Не, господи. Нещо не ти върви ако ти го ще. Oh, yes. Дабл демидж. Имат, поставяха Ето са умни, знаят да се мърдат, може би. Oh, Дабл демидж, тия са да инвизибилити долу. Аре. Какво аре? Ако ме сържиш, да, ще не. Аре, бе. Ти горе ли? Тук, Там са. кухни. Виж, какво прави това? Леле! Господи! Виж сега един по един ще ги вземем. Един по един. Леле, как ще го стилне? Ома гъбе, бате! Затова не искам да играя с вас. Това е стилна. Пак ти си карате за стил. Какво да стилвам, бе? На теб не ти трябва. Айде! Ома гъбецо, бъде! Аз съм едно Не се стилва на тебе. само си пуска това и тия да ги взима. quickly now. Това се стилва. Долу пани бута. Имам Яша вече аз. Here, Какво here. правиш, Яша? Ути, Еми, ути. за манта. Ути да те... Ата, от леле. Аз ще утре. Може да утнеш, да дефнеш. Карай. Бега, идвам. Яме. Разбира се, че е илюзия то. Какво? Всека магия му е илюзия на то. Писа ми. Много иллюзии, много... Трябва да го Аз нърфят имам то. топ, аз имам топ. Вики мейн кери с 4 асиста. Еми, така е, бате. Аз съм едно от 5 лол.
Добре си играш. Имаме само едно око в момента. Да. И аз това мислех да купувам лордове, ама... I will. Гошкото... Дай го си род. Ути го. Тайтхънтър идва отдолу, Тайтхънтър идва отдолу. Елате го взем. Ако искате Май да не умреш. И май да не умреш сега. Не. да предупредих за Тайтхънтър. Аре, взимаме го. Би го, Вики. Пълниме целия крип wave, by the way. Айде се трябва да го фанеме баш. Вече ще бъде кил на мене. Сори, пич. Горе! Горе! Аре, горе са, бързо. Еми аре, скачай! Стоев. Венцо! Сържиме как можеш, сържиме. Бъде си, бе. Чувствам се безсилен вече. Но все пак, сърч. Аре! То тия да издръпша им писналата ни. Аре, бързо, взимаме го и то. Любе, не трябваше ги взимаш ти. Аз си удрям, аз не съм нищо. Добре, вземи лордове са поне. Тука, взимате го. Венцо, блин. Ой, Нямате го. първа имаш ли? Ако ти да я утре. Оставайте Айде, го. ма го удреш. Бликните! Аре, и това. Нищо не. Спокойно, бий се. Аре, Вики, Взиме! Вау, защо? утни го това. Утни го, че разни. Да. Утни го, бе. За какво да ут? Ще смажа. Killing spree. Да, това за... Ти заслужаваш да играеш. Разбираш? Не, заслужаваш да играеш. Между другото, Phantom Monster е Free Fun. Еми, Free Farm е. Аз като по цела игра съм роумър, защото нали си не имаме. Малко имаме. Венцо, купи очи. Купи 2 очи. Гледай долу, що става. И ми ги дай. Ама аз сега ни бутнаха колите и сега сплит пуш до края То на ни изкара. правим. Да се виднахме като то ни избута вече. Чакаме, Вики, това ни е надеждата. Само, че вие как ми давате килове и идвате толкова... Ще имам 6 асиста с Войт. И аз имам Да, 5. с Войт. Къде той трези на килове? Аха. Еми, Браво, даже дефът е добре. Та игра много взе. не е зле, мога да биеме още. Да. Гошка бега от Томпсън. Умираш, май. Не, не си. Yes. И са тъпи да не те гонат. Поснати ракета. Ракетата. Сърчиме. По-близо. После да кажеш, че те сържат. Не, ето къде Е, избега. тук е. Никъде. Той вече избега. Ама Изле, да, не. Чакай, сега ще го дръпна и трябва да го вземем. Пеги. Дали ще го дръпнеш? Нищо. Да. Ой, Не! Поне ще му би... What the- Айде! То Поне ми парамбо. сипна илюзиите, това е добре. Парамбо, ба. Нали се сеща, че... Вики, нали се Сега сеща, ще че умра. е фарма? И половината ни отбора умрел. Любе, ути! А, не, утвей. не забравяйте, аз купих. Не забравяйте, че Любе не е отнал още в играта, така че... Да, че... Кога да утна? На един човек. Трябва да ходим по-яко. Аре! Ай, взимай си го. Да, бе, да. Си аз сама ти го варвам. Сега бегайте. То манте. Але, той има дефюжъл. Ти! Айде ми се. Dead. Но съм, ей, да не кате нещо. The queen. Давай. Това не е истина. Сега май да не умреш. Е, се уби. Сега ще контролирай го това. Не се съм... Да, Браво. Имаме шанс. Аре сега да бутнем мидъл. Вики, кой фарми? Че тази манта трябваше да имаш на 15 минути. Pain train. Ай, бързо мид. Аре, стън веднага! Браво, бе! Пак имбовия ларо. То е гати рамбото. Аре, сега взимате кулата. Слагай, пусти го това голема на това. Аз съм наприл, бе. Сега ще е лутна и сме край. Вакуум като можеш. Дръпни ни към вас. На кулдаун. Е, сайд до нас. 4, 3, мисля да бегаме.
Бе, ще го убият. Браво. Венцо ще избегаш, така че ще те сърча. Не ме блоквай! Чой го поставя на мене, Маро. You don't need it, bro. Да, и пак на Венцо мене беше няма. слунат, така че. Не знам, може да взема са колата горе, ако не ако не Гошка, внимай. Не е много на половина. Имат очи. Сърч. Не ми си ми френджа, бате. Маро, писане от тия. Нема сори, нема мори, аре по... Не, пазвайте са. Да бе, спокойно. Иначе аз съм мушен на такова. Виж сега, ако тръгнем за това, тия от мида ще ни дойдат. Видео, така че по-добре си бегай. Не ме сърджвай. Не, всъщност сърджи ме, ти си в смок, няма да разкрия. И да си бегате. Не ми се верва. Той сържаш го и бегаш на ти, а Гошка се Ти опитва си да го бегаш. И аз също ще избегам. На Еми е така, че спокойно. След малко правим казвам, никой друг да не правим казвам, повтарям никой друг да не Аз го имам вече. Нищо не два ме казвам, а чак толкова за не казвам. Иначе два ме Твоя казвам. Маро, аз го имам казано. Стоя в пайп. Да, правиш пайп. Ако Ако беше казал, не ми ще го правя. Що ти ме казвам на тебе? Другото дък, като почина някой да фарми така. Така че Вики, ти си ни надеждата по-бул. Аз имам манта вече, така че спокойно. Аре, Та ще кажеш някой. стой тук на хайграм. Предупреждайте ме, ако нещо дойде към мене. Те имат очи, 100% съм сигурен. Аз имам колата горе, ако Тук нещо... искаме едно око. Тук искаме едно око. Давай. Това е лесен. Не мога да си купува окото. Сърч. Не ме сърджвай. Искаме тук едно око да имаме. Ето го то! Няма очи. Чакай да отивам на мида. Аз си. Ето го Има то! си. Ти си го купил. Той има... Yes. Ходете при Венцо, бързо. Аре, аз съм натам, Венцо. Не натам. Тук е. Имам. Сигурно има телепорт, я го там. Пишел е да лорне, тук има око, някой да каунтър лорне. И сега се телепортира. Your queen moves. Отивам да тефна ботъм. Какво си бе? Ако не си криете. Викай, Гости ми кемпа, така. То е яко на фармен човек. Oh, yes. Тук има око, Вики. Тук има Аз око. ще да го Добре, стъпвам. разбрах. Видях. Те вгоре стоят. Oh, yes. Нека с мене. Тия си фармат гората. Да, така че трябва да урнем гората. Yes. Някой не съм толкова подвижен. Някой каунтерворд. A Добре, room. Лео. Виж, че знаят, че имат очи, а никой не каунтър лорне. Което е просто. Къде да каунтерлор? Не има още едно. Тук сложи... Тук ли? Тук, не. Сложи такъв. Ами някой да го дестроя, защото аз ще умра, ако ме фана. Тук горе има око. Аз съм ужасно бавен. Не, каунтер урна. Тук сложи сентри. Аз съм нещо тук. Елате всички мида и се гответе за тимфа и чувства. Няма тук. Тия нямат, what the fuck. Вики, слушай са, те да утнеш Трябва преди... да утнеш, аз да ги пусна Fatal Bounce, да утна. Аре, спре, то не спря с припушва. Много... Аз тефнах веднъж. Дефай. Вики, утни преди това, преди джирокоптера да Мале, утне. че е Любе бавен. трябва да утне и тогава, ако ги фанал повече от Не 3 ти минути. ги фащаш, аз тогава си пусна нещата. Не, ти трябва да го Добре, утнеш. ма, как си ги утна на всичките? Yes. Ти просто утваш, Марио да събира и сме готови от гошката. Умира. Все едно аз отивам до фарма. Ти ги утваш, тогава Марио ги събира и аз пускам всичко. Горе, не спреха да ги бутат, бе, некой да му помогне на стоя. Много не спреха да ни. Я, бутайте тази кола, тук. Виж какво става долу. Аре, отидете, единия Венцо стои ти мидъла и там се пази. Подвижен. Но герой е ужасно бавен. Аз съм Ларок и съм 666, дяволско такова. Не. Така че не можете да Дяволско играете, че ама си. си, бас. Ти Марко, Не може да играете, че си. добре. Лада! Да, имаш лоши айтами, защото това Митрио канал изобщо не ти трябва. Злато на 300 минути. Дев горе. Фидва. Аре, пусни ултимат. Да, пусни, да. Ултимат. Не удари бас. Не, Сега ако можеш да... Не. фанаха ме Окей, това. окей, Джиро ти не ти реши. Сега дев топ. Айде в топ са. Ма то е много такова, много танки това. Това вече се припушва. Само да кажа, че нямам. Оу! Я. Това има който на пътя. Некой ти е долу, де. Стой фиди долу. Ви сам имам долу горе. Май, то долу ни споканче. Ма то долу не спре.
Спре той, само там си Ето седи. с мене да ги спукам от ганг. Какво ще кажете, че не съм в тимфайта? Oh, Няма никой, няма никой. Чия са бегали? С мене. Бегали. forward. Сто внимай да не ти скочи са. Му те изчака да отидеш шам и да те гангне. Your queen Защото нямаш мана са. moves. Не чак. Как да не е мана, бе? Имаш 300 мана. Тук А той повече. като... Добре, той като стига. са- Добре, ти къде има тук? Тия мап как ли имат? Бъде. Може да има долу. Има не ме знаеше преди. Може да Беги, има беги, долу. беги, беги, беги. Queen. Или пък да се го служили по ето тука некъде. Не, то ще да вижда. I felt that. Там се слага. Или па да е тук. Не знам. Oh, Ма, yes. не, трябва да идем да го Аре, спукаме. горе ни изкараха вече. Фантом Това е Монстър толкова трябва да се точно, това е спавам толкова. винаги. А винаги Това е трябва да толкова. спавам този инфаркт. Си, че трябва да идете повече хора там, що е в бато. Знам човек. Между другото, то се нафарми. А Вики още фейл. Какво фейл, бе? Фейл си, бе. The page. Ще гангват. Вики, тука ли е? Искате да се съберем, е? Да направим Вижте, за това говоря, за това стакване говоря. За това един стакване. тимфайт. Ами, това е техния хардкемп. Аре, хук, Това си... какво беше с това? Какво е това? Как да го купи? Беги, беги, Е, беги. това и аз ще да го кукат. Сърч? Тръжни го, да. Да ли сърчна ли? Много ясно. Отивам, утвам. Ама, вие па бегате. Що бегахте? Ела ще се обърнем от тук, ела ще се обърнем. Между другото, Стами, казах сплит пуш. Той е правил. Е, Имам още един, има един 45, ще го използвам. Вие сте тук съм, бегайте, ела тук. някакви козели, не знам как се реши. Такива бавно развиващи. Да, това е правилно. Викам, идете да пайте долу, Вики, и то отива долу. Защото той талант си да направи го смачква. Ако имаше... Train. Бато, Те ще ни бият, що... Стойте си долу са. Стойте си долу, това не трябва да си покажи. Вземете един тъп джем. Че аз ще взема джем. Oh, yes. И сега Тия ще къде сме. ни влизат? а тия на мина, какво да ги правим? Маро. Той е зад нас, той е зад нас. Спукат. Венцо, той е зад нас. Огън да не спукат. Бегай, блинкни се, ако искаш. Ето остан си. Това доста съм беха илюзиите, само да кажа. Между другото, тия стакват и дъкато направо си е... Еми, Моя A Right. path to нашите pain. къс не знаят да стакват какво. нашите не знаят да кантърлъгват, не знаят да... Дай кощия нашите, абе, чуем. Не, ти знаеш, ама, Венцо. Аре сега, взимай го то! Бийте го, де! Е, там е си. Имат ли джем, бе? Имате ли... Имаме джем. Кой го... Ела тука, бе, ела тука, бе. Сържи ме мене сега! I love a struggle. Аре, Вика, сега да вземе внимай. кил. Сега трябва да ги пребием, сега трябва да ги Вики, пребием. няма си ходи, си имаш... Вики, Любе мана. А? Мана. Е, ти колко мана имаш? Оставете ми сега този кемпа. Трябва сме всички. О, хист, да го сърчна ли някой? Вземи си го. Ще да видим Тайт Хънтър, Да какви взема ли айтеми още направи. очи? Трябва да ги Има пребием. близки, има Сега трябва да близки, ги да знаете. пребием. Страх да вика. Е, тук, сега ни шанса. Трябва да сме всички. Вики, не. Идват ни тук, Гошка. Майко, Е, тук око! Стоя, вчупи окото! Пред И аз идвам. Той е... Вики, тука! Идвам, бе! Видя го. Сега баш докато са без Фантом Монстър, трябва да сме всички. Аре, лате кантър. Как се на хайграунд? Мгм. Не, внимавайте там, внимавайте. Венцо не е тука. Вики! Бе, Има това е спорт. твой пъти, бе. Oh, yes. Това Айде, Вики! И мене фани! Oh, Маро, събери ги, Маро, събери ги. Това ще утне! Ма не мога да утна половин час. Браво! Браво! Утайте са! Това ме взе стъпи му тимата. Аре, бутите се. Вземете го и то. Еми Фантом Ласера го немаш само да кажа. Вземете го. Не се радвайте, защото аз умирам. Абе, Помощ! Гледай. Помощ! ласера! Дайде! Има клас си е проблем, ей. Джем! Джема! Джема! Стой, а той е с Венцо. Аз не you're место. here. Бутайте са! Долу, Бутай! долу. Това беше добър тимфайт. 20 секунди, ама. Не беше чак Ползвай си майда са.
Отвай си май да се. А така. Само да кажа, че може и по-добре, защото малко го прецакахме и Phantom Master не беше в тимфайт. Бутай. Гледа колко По-добре, съм. обаче, да може. Венцо, аре бе! Не, той нищо няма да направи, При положение, че Ще от некоя мен друг магик се всичко А, първо ще де. Ето. Кой беги? Quickly now. Тръм, знаете. Вики, беги. А горе ще ни снесат. Бегай, Вики. Да, ти си не. Съжалявам. Аз ли? Oh, yes. Чей да ти дам джема. Fit for a Горе, го. queen. Дай джема. Трябваше да взем Рошен с Венцо. Да, сега трябваше да го взема. Ще го вземе. Вики, виж го. Не ми давай очи. Ако искате смок, Как да не го вземе? да влеземе там при Рошан. Вземи си ги очи и ни ворни, некой да ворне. Тук има очи. Тук има Къде? очи. Къде? Къде аз ще да урна? Тук има очи. Нали имаме джем, за какво ни е? Аз съм служил Sentry Ward Да. за Counter Ward. Oh, Ми не ни трябва, защото имаме джем. Той идва да лордва. Бе, не се обясняй. Виждат Рошан. Ще прат Рошан. Ще пратя в бързо. Спокойно, аз. Нека идат. your queen. Нека лати тук сега се върне. Елате тука. Вики тука. Вики. Аз съм тук безспокойно. Само един. Виж, той си Корстав. Там, Виж са, първо биеш Тайтхънтъра. Нали знаеш? Да бе, и да. Рошан са в момента. Чакайте само, ако аз отивам, че не е много мана. Аз не е много мана. Oh, yes. Не, ни шейтвайте. Имаше Не, за не, не. Крон. Не се Рошан, не се Имах, ама се върнах вече в базата почти. A path Кой Марки им пут, бе? queen. Не се Рошан. Аз имам. Елате Ще са. пута, бе. Айде го вземем Рошен. Айде да вземем Рошен. Не. Си Ето има такова, ето. Венцо, некой дето е. Counter Ward, ама го Внимайте, убиха. за два са. Аз Идват имам ви. джем, аз имам джем. Пазете се така, пазете се. Ето, Венцо, бегай. Венцо, бегай оттам. Аз ще минайте тук некъде стойте и се подгответе, скочите. Трябва много да е тежка тази игра просто. Това си иллюзии само. Купите жирокоптера. Oh, yes. Shadow Demon и Phantom Laser долу. Ама... Тук са всички. Всички чуве. Любе, ути! Лутни, докато съм в... Виж какъв beautiful loot! Beautiful! Аре скави някой, не бий дъкато. Леле, господи. Леле, господи, Джиджи. Леле, господи, Джиджи. Как умре, бе, Вики? Да, те всички по мене са всякаквото. Бе, ние не сме напри... О! Господи! Ма виж нещо, той не го хуква. Бегай ти оттам. Аз ви казвам, че един път не сме си направили комбото иначе. Защо си направил Power 3 бе, Гошка? Защото помните. Никога не може да се получи това комбо. Аре, Айде, не сега да взема. Аз как съм Ай. инспириран, не се знае. Ти май Ама, се Рошан. не, ако ще го направим комбото и до хората, Да, ти дали ще са- получи мъртви. мали са, ако имат Battlefield ще е супер яко, ма. Са, Не, просто ще направим комбото и са мъртви Ела, направо. мъртви. Беше много супер. Рошан, Again. Рошен, сайд джема ще взема. Ма не седете. Правя всичко възможно. аре, Венцо, бързо. Не. Айде, то си направи. Quickly now. Не правят Рошан. Внимайте, тук има илюзия. Ще те ви... Не. The Имат pain са- train. Рошан ще го направим веднага. Иди го вземи с ултимати с това бе. Не го взимай. Не, бързо, идете го вземете. Защо си направил дезолатор? И аз това се чуя, нали? Сапорт па дезлатор. Това ходи. Вики, Бегай. Ще Ще вземем ме го. убият са. Имаш кръв. Да, убият. Не знам. Сега ще прасите. може да вземе. Не. Добре, какво правите тука? Двама. Нали Аз беше? съм хелпа. Ай, Не, не метките съм. са ме. Избирам ти. Вече Бегай, сърчвам те. сърджи ме! Брати имах тръм. Добре. Сам ли го взе? Да, само взех. Обате го изях на това направо. Изяда ли го? Вкусен ли беше? Айде, вземете Рошен. Той сега на малко сигурно уния го оставиха. Любе, стакваш ли? Да, ма няма да се получи този път. Ще се... Че бе, споко. Айде. Няма да се получи. О, Тук да ги изкарваш.
Мокер, Вики няма мокер. Battlefield, защо стакват? Вики, ода ти таковаш. Да ги Не, пребиш. бат- Дай фурц. Той няма Battlefield. Той няма Добре, ти си ги преби. Аз сега правя сигурно ход. Butterfly. Той ти дай Evasion. Добре. Вики, ело тук да ги нафармиш тия. И не, Вики, знаеш какво? Направи си БКБ. Да, БГБ и ничего. Тя не спреха да дизейбълват. Аз нямаме джем, нека купи джем. Не. Той масакрят релик, следващата му е това. Yes. Не, Ето ти ги, аз съм ги изтакнал. Сега прави такова, прави радианс. Много ясно. Пайтън. Само да кажа. Да, бе. 40 минута радианса не струва. Да, иначе то се прави нека близките 20 минути, ако не. Да, така имаш един булцикър, изфарми цяла игра, направо при Радиан си ми спука. As I will. Чакай, Не знам къде имат Word, помежду другото. Да, брауза очите, между другото. Любе, ти имаш и очи. Ми за цялата мана, Да, внимайте. слушай ти очи. Внимавайте. Ти я правят Рошан, некой да провери Рошан. Да, аз. A path. Некой нема ли юнит? Не, нямаме. Събери какво са там. Един. Аре, ние... Вики, иди ти уби, иди Team fight. Имаме по-добър тимфайт от тех. Your Ага. queen moves. Сега колко сте прости. А Там тук има има лорд. тук има око. Тук е всички. Няма, 2 секунди го бех там. Аре, върнете се назад. Спре балута, давай се. Спреба бъкъбото. То Всички. спреба A бъкъбото. royal. Сега е момента. Аре, скачите! Вики! Путе ги! Не, умре. Ут, Бегите, беги, всички бегат. Събрах и горе. ти! Събрах и горе. Илюзия си качил само един. Бегите, останалите в кошка беги, нема смисъл. Туркия ми лапок. Ще правят Рошан. Стой. Here, Не here. убиха ни, какво казвам. Аре го взиме то. Нема да моем. Не бега, да хлупнеш и Аз предишния. не мога да чакам. 70 секунди ще чакате, че чакам, аре. Ти. Много тъпо, Сърц. трябва да си направим комбото, има някакъв шанс. Ама, Рошан са, Вики, бързо. Там. Вики. Знам, идвам. дърпи някой ти. Rain Аз has купувам много розове. Давай. Трябва да го дърпим някой тогава ги... the Дали Бега, си го... бега. train. Дали си Браво. взели? Шум ги изкарах. Иди би Рошана. Добре. A royal path. Ама аз трябва да си го дам първо. Иди би Рошана. Иди Е, би много Рошана. трудно. С Венцо го бийте, Венцо има да се. Не игра просто. Yes. Вики, бий го, не. Бързо. Маско, мадам. Продай си продадеш порменчи. Айде сега. Не, Аре бе, Вики! Стана ме, Жоржена! To pain. така, не фокусирай дъкато. Фокусирай джирото, виж на колко кръв. Бой си, него да го убиват. Не, Рошан, убил, бой! Браво. Аре, Рошана. Фантома се ли спря? Ето го! Ето го! Леле, колко си прост! И... това е. Това беше много тъпо, защото аз точно... Виж, седи Рошан напред. Аре, бързо! Кой ще го взе? Не, Quickly. Да бутаме сега, бързо. Имам пайп. Добре. бутайте са, бутайте. Аракс, имаме Aegis, Аракс. И нищо. Аракс, това е време. Бошка, ти къде си? Аз съм мъртъв. Венцо, бързо, блинквай се, Що да правя, бързо да се казвайте? нещата. Мога да ги биеме. Друго? Имаме някакъв шанс. Купи очи. Да. Не си как говори. Това е. Бутайте Аракс. Чакаш малко. Малето. То ме дразни, бати. Рампейдж. Ще помисли, че... Мале, паши, това. Еле. Не е мотиватинче. Би се бе, Вики. Би се бе. Добре, аре, беги. Бегаме. Бегаме, ама... Бе пак съква. Един трябва да умре, Лу. Това са тия ластурът, които са много добри в момента. Стой, управляй си иллюзията, вие на къде е? Бързо! Къде да сложа очи? Трябваше да си управляваш иллюзията да отиде. С това не може да се управляват. Така ли? Той гледай го, Любе. Тай искам да го взе. Взех такъв. Това да ги смачка. Ти го взеш, защото аз имах Браво, такова. бе! Аре, GG са. Айде, изкарайте. Ти го взе, защото аз утнах доста стратегическо с това. Вики удри. Това е обанц и така. Ето. Yes. Аре, почва. Да има крипове. Айде, изкарайте ги.
Вижте Фантом Лансера и това. Неколко има на мана. Вики, бутай. Защо се връщам, бе, майка му дева? Ми толкова, който е. Аз танквам. Scream. Бараки, Тук те няма. Венцо, качи се на хайграунда. Това беше доста добро измислено всичко и превихме направо. Enemy's middle tower. Тако, тай Венцо, грам. би Ракса! Би Ракса, бе! Не го трябва, бе! Да, биеш го е там. Ям то, бе! Утни ли? Вие не разбрахте ли, че Вики има Aegis? Мале. Или... Не. Бегай, Вики, бегай ти. Бегай и си вземи да имаш пари за Butterfly. Маска. A royal path. А, сега ако вземеш... не, край, сега сме GG. Ако моите байбака... Тира тук, подявайте. Бегайте, пазете ни курира. Некой ли го френдът не мога го ползвам? Вики, купи се. Нямам байбек. Айде, тук беше. Той. Не сме дики, бе. Аз имам байбак. Тия са ретарди са и няма се сетат. Инче, ето сега ако тръгнат ни бутат. Са бътърфляй да правя. Butterfly. Вече имаше пуш Here, тук, така че. Сахнах върху курира, некой ще ми каже сега как да се байбакна. Your Взема ли си го Butterfly или ти... Не сега. Кажете ми само- как да се байбакна. Виж, защо съм сам? Аз. Пусти Fatal Bones им... Да, Не са, качи се просто имам пречука, така че... на Добре, защо съм сам? Браво, бяха добра игра на това. Ма Качи защо? се на хайграунд, като ти кажа. Купете Лордс инче между... И служете един тук или нещо такова е тук. Денцо, нещо нам. Как да улутна в сфера? Пълни ги криповете. Субе! Леле! Беги! Аре, давайте. Айде де! Вики, трябва ни лут тук, ама... Аз съм 20 секунди още... GG. GG! Чакам Вики. Адле, бе лебе, тапак, не казвай гъгъла па още бе. Но си прост. И сега какво да не ливнем според те, мога да си игра. Ма не си казва... Ултимат! Да. Можеш, утни. Панфрик. Вики е мъртъв, няма как. Има как бе, те ни взех само един ракс. А ние ни панфрихме и не ги бихме, така че... Аре, Вики, аре, бързо, аз виж как съм ги събрал. И не хвана. Пите пива. Аре, тъпица. Айде ходим и да ги спукаме. Айде. Is good. И ти всички си имат пари да се байбакат, какво кажа? Има. Горе. Вики, Добре, аз буга на пуш. Butterfly събрали го. Да. Трети, Вики, трети... Пази пари за байбак. Battle Fury. Ти си бая стакна. Не, Battle Fury не. Са селваш. Това ако направи просто... Селваш маска от ман, си взимаш сатаник. Ми да се за какво ми е? И да са. Oh, yes. Мани маска в ман да са първо. Вики, не мога да Защо? пушвам с тебе. Са пази пари за байбак. Аз пушвам топ. Вики, няма да мога да пушвам с теб. Oh, yes. Първо ще ме вземат Тайтхънтъра и това са живи. Не, няма бутите, няма. Върни си Чек тогава. сега, още първо крипът да минат... Не, дел. Иди фарми, бе. Беги. По-добре, бейте да не убие. A Там просто. royal path. Ай, Рошан жив ли? Аз сега не мога го. Ще го няма. Е мъртъв. Не записахме на коя минута умре обаче. Oh, Верно бе. yes. Трябва ще напишем в чата. Да. Че тук виж, че имаше таймер. Има таймер. Има ли? Не трябва да има такова. Тук не Трябва е да писа. си спектатор. Трябва да си Те ще питал някой спектатор. By the way, аз ще взема един смок да си... Че ми даде очи. И дъсни трейнани. Дай, че трябва да сложим очи бързо. Ей, то не имаш, да има кога. Ето тук има едни очи, дето аз 100 часа ви казах, че има очи, ама никой не ги взима. Ами аз си купувам сам. Некой да ги вземе и да лорни. Еми няма сотове някой да лорне друг. Аз ще ги взема. Венчела или... Аз ще ги взема. Батле, ми трябва 1000 голд да си направя, ма няма... Спокойно, аз ще ги взема. Долу на мене, бе. Между другото, дъкато почина се стък. Вие знаете ли, че мога да разгубите айтемите? Да. Не всички, не всички. Here. Само го завърших. Както и да е. Сега внимайте, че всички са със направо. Аре, ела, Гошка, да го гангнем той Е, или... това трябва да го направим смоков висит. Помощ! Ето. Тук са. Трябва да го направим смоков висит, Вики да утне и да ги пребием. Той прави... Позишън.
Всички са на Рошо. Бегай, бегай, бегай. Вие чувате ли ме? Чуваме те. Ма Рошо е мъртъв, така че... A path Да. to pain. Така че спокойно. Така че бегайте оттам. Да бегайте. Минус един, сега сме... Стой в бърбак. Нямаш. Дефен си. Сето! Стига си Венчо, представа, сега. бе! Бате, аз вече не ме почне игра! Пребани играта. Forward. Вики са ес. Аре, бе, човек. Всичко зависи от тебе, Вики. The Събери Ще го направим много добро. Ти трябва да ги отнеш всичките, аз ще пусна всичко. Your middle barracks are under attack. Ще му илюзията в момента. Внимайте, внимайте. Пускаш тая хънтъра. Всичките. Оставете го Торакс, нищо не мога да направим. Дай хънтъра май. Не, не. Това е ренч, така че не е много важно. Oh, Трябва да стои отзад. Като е умен. Да и ако не го убием, няма да ни утне. И сега не стойте така, бе, не стойте така. Вече, поне няма да един. Горе, виж, то постоянно се мести. Ето ти мести сайта, Вайса Грин правиш. Слушайте. Та, Фагани ме много тъп айтем на този герой, бе, бате, не го разбрахте. Яки, ама въпросът е, че Факту не е Лансера има... Внимайте са, внимайте. Ако са всички, Вики трябва да ги събереш. Три. Бием Тайт Хънтера. Тайт Хънтера трябва да умре. Той е... Имат ли лордове тука? No bloody knows. Не идвай оттам, не идвай Вики, оттам. имаш пари за БКВ, не имаш. Имаш пари за байбак, имаш, нали? Да, имам. oh yes. Аре, Аз пробвам да хукна някой, чакай. Ако хукнеш... Четете крипа, четете крипа. I will. Илюзиите, илюзиите. Ето е истинския! Искали... Не. Не, да, истински е. Да, бате, защото много денчи. истински е. Oh yes. Не, кой сте ския, бе, вие тъпили сте. Защото яко малко Мамите. денчи покарва. И от фелна си утът. Кия, имате джем или нещо такова? Бърба, не енгейджвайте. Аз съм Защо? инвис, аз съм инвис, чакай. Защото не съм в кръв. Може да има центрите, внимавай. Вики, Нема. Вики. Това е подходящия момент според мен. И Тайт Хънтера седи става, и чака. Трябва да фана. За малко. Тайт Хънтера седи и чака. Ми Къде седи. чека? Ето го тайда, ето го тай. Royal. Да го захапа ли? Не! О, Айде, джиджи. Утни ги! опитах се! Аре са! Можах! Тъннат съм. Разбира се. Вики! Купи се! Пи се. Това не беше големия шанс. Джиджи, бата. Това не беше шанс да ги бием. Не! О, господи! Дадох без! Ето го истинския! Не, аз го бих, бе! Аз го бих, бе! Тапак. Мисля, че то беше на 5 кръпа и... Нема, Ма джиджи. дадох е 100 път! Не знам защо не стара. Не. Не! Уф. Никой лема байбек. Никой. Не. Не. Това не беше шанс. Да, какво ще прави? Да, че беше хубава играта. Имахме възможност. Просто ако не беха наплили то орхид, просто... Ако сега не бяхме национали толкова Бехме тъпо, направили по-добър рали гейм. или ето сега ги бяхме били, Въпреки, че ако Вецо направи нещо, сега има 10 секунди. Няма какво. да, ще Няма. направи нещо. Селиха ни два ракса. Срещу Лансер, който е мега фармен. Няма. Не, край GG сме. A royal. Поне да на някакви хубави айтеми. Ай, далеко. Добре, айде ще. Как ще пиле? Не депай. Стойте база. Питро. Да, инче, повече Battle Points. Като сме преди и като правим такива. Майче да, 100% повече. Това му бие нога гне. Инче, Любе игра най Това е... май. Хубава играта. Ма нямахме никакви лордове през цялото игра. Как да нямахме лордове, ей? Любе игра най-добре през цялата игра. И Лара Лока ни беше яко добър пик. И беше доста скрито и беше умно. Давай! Лош пик беше ако има пейн. Да, след първите 10. В смисъл, то верно, че ги разпока, ама после след първите 10 минути всичко става. Много ужасно. Ужасно се беше. Топа изи, вика, топа изи. Леле. На Да ги мен обърнаха пай нищо не сто ми пъти. даде. И О, това беше Фредер! пред мен Венцо. Мерси. Гледай колко Battle Points даде. Гледай колко Инче, Battle да. М.